Очакваме прогноза за ноември в началото, все още топло време, с валежи около 6-7 и застудяване с температури от 0 до минус 5 градуса през периода 16-20 ноември. Тогава и при валежи е възможно да бъде първия сняг, като за сега колегите не дават някаква сериозна зимна обстановка, но е възможно да има поледици, защото при земята температурите са поне с няколко градуса по-ниски от тези на 2 метра традиционно, които се измерват. И през третото десетдневие на месеца, периода 25-30 ноември, студено време. Ноември е един много преходен